ganas, pues. Чай, аз обърках вратите. Пиете на лайф. Какво се кефиш, брат? Хайде. Не се кефи, че като си пусна Трехард мода и до тук. Yes! Ама и ти си една скица. Аз съм про чемпион, гранд чемпион 4. Ке вече игра. Котерио, бро. Thank you, brother. Дем, това беше насти, брат. Беше траш. Е, малко се стегнеш. Брат, какво ти лаги микрофона, брат, че си някакво... Микрофона ми не от интернета, нали знаеш? Да, знам. Аз така да какво ти лаги микрофона. А ти знаеш ли какъв може проблема? Да, защото не си си взел такъв... Ама то на компютъра ми пише, че имам такова с слушалка и с такова, бе. Пише ми слушалка и микрофон, че да отича, не знам, стане. Защото си мънки си, он. Това да почнем, много се ми сома. Да, и ти биеш със седа. Но си флик. Ей, не. Е, бас ти на младот. Айде! Брат, преди бях 10 пъти по-добър, това си бъде. Преди си по-добър, да. Преди. Айде, дай си го. Това ме го подкрива. Днес. Бате, защо се си мисля, че ще го удариш това? Беги, бе. Беги, бе, мости флик. Беги, бе. Не, не, не. Е, бати, лъкна тия. Вече, аре тя се причини се, но си знаех, че ще победи с вас. Брат, омъкни. Не, брат, не може да веде, аз какво. Нови флик? Не паси ти.
Е! Използваш мъсти фликове. Опа. Good hit. Я ти го че губиш. Иска, че я почна да бия набързо. Не ми се оправдай, губиш момент. Факс ли е това е факса? Ех, майка му дева. Оу! Окей. Айде! Не, не, не. Аз съм тъп. Оу. Гол. Гол, май аз. Чете гол. Опа. Good hit. Моят хват, не го вкарвайте. Добре, ще я да направя лоджен по мъсти флик. Чакай, гледай. Чакай, направя лоджен по мъсти флик, не си. Wow Jump Must Flick Arma, ако сме песента. 5 на 5, пъска бакс. Стига сме слушали депресарски мексикански. Ти се случи от Доритус. Окей. Айде! Най-добрите на Ере. Good hit. Пипай много вчера. Ах, майко! Айде! Къде? А тук първи нещо. 33 са рамени. Айде! Чакай, че походя. Не, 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 не! Какво викаш, айде! Кво стана, майляк, ти вкарах в последната секунда, Вена? Да, спънах се, това не се говори. Къде се спъна в Rocket League, бър? Спънах се, наистина. Идиот. На 6. Срещу Дан Джемпион. Съм ли това? Ще кара много си това. Почна ли ти това? Да. Виж ми скина, виж ми скина. Не мога. Бронз, някакъв приливаш се бронз. Браво, браво бе брат, бронз много трудно се взима. Еле, вели шара. Аз си кот, много си респектвал на нов плеер. Това си къда. Чай, чай, тапе. Аз така ли ти виках като почна Малзон, а? Собата вкус. Ей, къв киков направих. Отивай, ти. Оу! Меси! Рамос! Рамо! Вики, ти там ще спаси. Маля то, колко е филмиран. Мигни ми я, мигни ми я на мида. Аз ще центрирам, бейте. Ти си. Брат, не ще мога да виж. Мигни ми я сам, моля те. Не и тя. Браво. Не ще не може да направя, какво захилиш? Е, можеше. Не можах. Ама you're stupid ass. Ах, майко. Ти друг не можеш мъсти, блик, какво ми говориш. Ох, забравих, че пусна. Ба, ти идиота. Майко, Венимире! Какво бе, брат, аз нямах буст! Не можах да скоча, наистина. Брат, какво правиш? Нямам буст. Да, ти какво ми говориш, ти дори не беше при мен. Нямах буст, не се разликам. Удрай, не ми говори. Аре, лагай! Удрай. Оф, майко. Идва ти. Брат, къде караш? Ти си изразходва буста. Чакай, първия ми ден е. Ах, майка му. Нямах буст, какво бе, идиот? Нямах сега буст, ми лако. Мати ме да ми се пъскава, нали? Аре, мок, не искам да си слушам плевая карта.
Слушай си дори ти сега, че си толкова слаб. Сам си платене. Брат ми, отсекам като тебе, мокни. Но трябва си вкара тапаха. Smoke Panda, hi. Hello. You are getting clicked. Pull up. Не! Пичагайте, какво ме преследваше? Майко, майко. Трагично. Трагично състояние си, Вена. Какво? Че спасих го, брат. Не било. Не, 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 Аудри! Поставя като ми кажеш, съм в трагично състояние. Аз. Оу. Удря, удря. Това е ботна. Ах, майка му дей. Няма. Няма да обиждам. Вена, тръгвай, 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 тръгвай. Венимир ви да ерио. Беше мъжки клуб, бе, татак. Опа, лоша, лоша, лоша. Браво. Мерси, бе, брат. Ето, сега ще едно кино за теб. Какво ми спрял, бе? Аз съм на мидър, бе, знаеш. Гол. Ай, не. What rank are you? I'm Diamond 3. Yeah, but my friend is literally new to the game, so... Oh my god. I'm trying to help him. I'm not that high rank, like I'm Diamond 3. Battlehead champion, but... Like, I think I need 2 divisions and I'm gonna hit it. Yeah. Talk, don't you get shot to your tongue. Udre. Bravo. Викаш си браво бе на себе си. Да? Сколько мога скоро мога да направи? Я так си не мя. Мале, мале, тук на къв се направи. Беше окей, бе. Оп, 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 вкарай, вкарай, вкарай. Май. Няма такова, брат, няма такова, не се кара и за нищо. Кога си мангала? Що толкова се дразниш, бе, Вена? Не, ти се дразниш. Не, аз не се дразня. Аз. Тръгвай, тръгвай. То ми мъсти фликна на главата. Решвай го, аз съм тук. I am Diamond 1, nice. Hold up. Yeah. Hold up. Let me get started. Wave! Къде е лит на... Акс! Брат, бе ги ли, що аз? Аз какво съм направил? Дай ремач. Още Diamond 1, брат, си ми ги би. Diamond 3 съм. Ремач съм. Ох, по-лефна. Е, тая лефна го за го. Винаме, че си и тия ноу мънки, брат. Е, я слефнах, чак. Дай, че. Не, бе, не. Чак. Ой, това пуска. А какво става, Крис? Здравей.
Бате, Вена, почни и ти да снимаш на живо. Бате, бате. Компютъра ми е твърде добър. Ма не, не, наистина компютър... О, мале, мале, мале. Ова, това набих. Ако не всъщност сега с 16 гигабайта мога. Нали? Да, можеш. Ова, можеш. Ти си хилиш, бе, брат. Пак си хилиш, бе. Найс. Сам. И се също ти играта ти научи на остано нещо тук. Да? След тази игра ще ходим на тренинг да те научи на нещо. Ти да ме научи. Да, що? О, майко. Пик ти? Брат, нямам буст. Нищо. А ти къде си? Що не си на вратата? Ти си. Найс. А, удри. О, найс. Си. Сам си. Найс. Не сам си пак. Чакай, чакай. Ако не кроснеш, не просто... Ах, майк. Защо винаги като играя Rocket League повтарям толкова на майка ти? И просто ми е... Чакай, чакай, чакай. Okay, lock him. Give me a minute. Не, това е за нещо. Ти искам да имам добро KD тука, молят. Вене, ти шегуваш ли се в момента? О! Грин. Найс. Ох, какъв пинч. Какъв секси пинч. Бре, това беше пинч на мъсти. Дейна. Пинч на мъсти. Мъсти пинч. Е, не! Какво? Ти трябваше... Ама ти трябва да седиш на вратата, докато куправа, брат. Аз къде знам, че ще усереш толкова много кикофа. Всеки може да усере, даже и ти. Бо, опитай се направя този нови флик, дед научи, брат. Мъсти флика. Да, същия. Ти си, ти си, ти си. Не бе, удрай бе. Оф майко. Волен ли си? Аз, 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 аз. Оф, майко. Нека по-рано, тапат плюс. Вау. Какво вау? Нямах. Казвам вау, беше хубаво. Оп, пак аз! Ти? О, браво! Е, не! No way! No way! Ще я спреш ли? Ще я спреш ли? Нямам буст обаче, ще се опитам да ударя. Скъзвам буста. Йони, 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 йони. Брат ми влез на ста. Ти си бе, брат? Тръгвай му. Майк, това ще бъде басикон. Ти си, ти си, аз ли там? Ти си. Тем, те, те... Риднаха много тежко. Да, мене. Даже я докоснах. Стива ти блюджел. Are you serious? Ask for my money, you serious? Той ми сте също за мен. Чакай, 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 успокой се, успокой се. Just chill. Оф, майко. Не, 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 не. Пази се, пази се! Махна се.
чакай, остави я. О майко. Оф, да му се не види. Това да вкараме. Пичагата цъка назадно. Да го вкараме. Ай, какво ми беше. Ще правиш ли сервер на Майнкрафт? Ако евентуално почнем онлайн обучение, защото ние тогава играем почти целия клас Майнкрафт. Целия клас... О, Вена. О, окей, всъщност това беше умно. Давай, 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 удри, удри, идва другия. Нищо, браво. Ох, сори, моя грешка, моя грешка. Ти можеш ли? Ех, маначи. Мабрат, локи ми, моля те. Искам да имам 4 KD. Поне не си сам. Вой, гледат ме 6-ма. Абе, аз съм известен, какво става? Не, да ли? Не, не, наистина не се възикам, гледат ме 6-ма, провери. Не, 6-ма много добро. Какво става, хора? Добре дошли, добре дошли. Смърт панда. Някакъв приятел. Гуцуп. Гуцуп. Нали? Камен се махе. Браво, виж, виж, виж как това. Ставам с PewDiePie бавно по бавно. Ставам PewDiePie. Казвайте някакви песни, които да пускам. На Джордж Флойд вкусни I love you, best of peace. Тът при мен само аз играя. Еми, добре, може да идваш с нас? What? Ти къде? И само че стима се ще лъпна поне трима заради това, брат. Окей, става, може да цъкаш с нас. Просто като почнем, аз тогава 100% ще стримвам. И да, ще дойдеш си напишеш как се казва. По-скоро не ще ти дадем IP-то и... Ууу! Мале, мале. Окей, ще ми прави гардиш. Оу. Аз мисля, че аз го мога това, не се бъде. Не, без да взим. Всеки, който е в стрима да пише нещо, да видя кой е тук. Имаш някакъв маймунка панда, който е... Моля? Не, бе! Ей, виж, това ми беше цвета. Идва ти. Аз. Остани на врата. Откъде я подадеш? Оф, майко мило. Не мога аз. Сам си, Вена. Това не влиза. Пусни леда... А, не. Аз не слушам чалга. Сори. Пусни ледена епоха. Ледена кралица. Ледена епоха. Не, не ми се слуша ледена кралица. Това най-малко ме нахъсва, като игра. Моля те. О! Е, не! Ще бъде най-якия мъсти флик, който съм виждал. Ах, майко, удри. Не, така щях да довърша. Да, ако беше довърши, щях да напия. Не, щеше да е много секси. I pray every night. Pull up to the light. In that boy, good night. You kiss me, now you get my ride. Please don't get my vibe. This. Браво, Вена. Виж как еде бомба. Браво. Слабач, много страшно мъсти флик. Нямам буст. Не, остави ми го, Дари. Ай, аз нямах. Вече имам. Ти ми на мида. Съм на мида, ама те има 2 мида. Те бе мида. Сух. Ейде! Браво. Чакай. О майко. О. О! Не. Как я кроснах? Де можеш някакъв години, ама имам.
Учи ли да молиш някакви други? Аз като да молиш на също. Аз. Ти си да. А що си пуснал стрима с звук? Как си го гледаш? А, не знам, трябва да го спора. Беш, какво сте флика? Ей! Как можах да си прецакам дъбъл джампа така... Не, беше мога. Как можах да си прецакам така дъбъл джампа? Як. Як това. Сигурно се беше това видно. Мале, два хита и вкарах. То аз не слушам Джалко, но исках да видя дали ще се засмееш. Ами да, засмеях се. Но да, просто бе на кръвна. Не, ти отиваш. Оф, е ни мира. Нямам буст! Слушай, ти бе и ти. О, това влизам. Не влизам. Оф, майко! Добре, погледни го само. Чакай. Бонус! Абе, брат, отивай в мида. В такива ситуации трябва да си на мида. Бонус! Аз нямах никакъв. Ама добре, ако ти трябва бонус, се връщаш. Върнах се! Грин май аз. Куме, просто. Удрай. О, не. Колко си не бъдам по-лесно. Пай грин. Майка му дебе. Ох, пак казвай. Ани трябва на 300. Удри, браво. Оставям го да удари. Ти си. Нищо. Удари я пак, центрирай са. Браво! Браво, бебена! English? Yeah, I talk English. Брато, беше дал на това пусти флик. Браво, бе! Мерси. Let's go. Yeah, talk English, Kayorik. What's good? Welcome. Baby, welcome to the party. Bitch, I'm Molly. Браво. Yeah, so my friend that I'm playing now with, he's like new into the game. And yeah, I'm just trying to teach him some stuff. Защото искам да си отварям честовете. Що не? Аз честове не получавам. Защо? Получаваш, просто си тъп и не знаеш как да провериш. Не, не получавам. Цъкни арена. Ареното, къде си в мейн менюто. И къде си там? Имам чест. Ами аре, отвори с кое сте чакам. Това ще кажа какъв цвят е червено. Chaotic. What's good? Брат, това е Това е Батмобила, ти знаеш ли с него какви? Верно.
Добре, пускам. А това не е много удобна. Батмобил е удобна. Не, говоря за това, моята ми е много удобна. За мен Батмобил е доста удобен. Bro, I'm so ass. Брат, прилича на краставица, аз съм ви кеш, която е удобно. Аз съм под къси гащи също. Къси панталони, къси панталони, изкъпка. Не, няма да ви показвам. Тениска. Още ли имаш и снима? Не, двама. Айде, Батмобил always gets... Always gets pregnant. Ас. Мъсти флик? Бате, вени мире! Аз какво направих? Беше ти виновен, шо? Те са слаби. Те са слаби. Ти си? О, мале. Defense ти... Defense, we need defense. Аз това го сегнах. Ниско беше, брат. Спокойно. Е, то хакна, той е модари първи. Вена. Брат, в такъв случай не взимаш буст. Виж, можеше без проблем да удариш топката и без буст. Не, я видях. Брате, не винаги трябва да имаш буст. Тръгвай за топката, топката е по-важна от буста. Да, знам. Ти си. Ах, майк. Чай сигурно му дадам. Сигур максимум. Пасив дефенс. Браво. Дем, чакайте, щеше ни клипне. Ще го таковам, да молиш ме. Подаче. Сега отбия на страната. Добре, няма да те подценявам, бро. Съм най-добрия на мозка в България. Ти си? Виж как те крошне, само трябва да ме тапнеш вътре и готово. Патък, махни! Просто махни. О, трон флип. Бак флип. Браво. Остави бос. Найс. Аз нямам. Ти трябва. Топката е по-важна. Са си ти? Тръгвай! Аз нямам буст. Къде чим? Удрай. О, фейкна го. Окей, браво. Йес. Не, го фейкна, просто мисля, само не лъжи. Не, фейкна го. Не, мисля. Не, фейкна. Ти не се притеснявай с това. Ти не се притеснявай с това. Робики. Браво, бе. Остави им буста. Добре, брат, защо сега си при топката му? Ми кажи ми не тогава, брат. Толкова ли е трудно? Е, нали уж знаеш? Мога ли да знам? Mm.
diamonds on me, but I heard these niggas wanna fight me. Meet me at my next show, but you better bring a fan mogus pro. Fan flizo. Майку, брате, ни клипват на гъс. Просто ще не мога спра. Как тези правят такива неща? Те е... Те е това. Това е по-добър те, брат. Брат, преди и аз ги правих те, а какво ми става? Какво съм си си мисля? Чакай. Чакам колкото си искаш. Не бе, остави буста! Бусна! На, значи не, ти си просто много странен. Бусна, значи изхарчи си целия буст от едната страна, за да вземеш другия от другата. Ти току-що това направи. Ти си, тръгви са. Оф, майко мила, значи та... Не, заради камерата ми я заклевам се. Трябва да си оправя камерата. Не, истина трябва да си оправя камерата. Аз мисля, че ти е заради стола. Босне. Аз? Ти. Окей, има още време. Искам да кажа заради камерата. Ти си се нервил. Усет сайм, бро. Браво бе, остави ми буст, остави ми го. Вече ми каза тоя път, за първ път ми каза бе. За 10 секунди трябва да вкараш имаме бой. Нямам буст. Брат, какъв е тоя? Нищо, оправям си камерата. Ма не трябва да губиме, си ли чемпион 4. Сили сме губили. Аз бъде няма да подам за тая. Помогна камерата си, бат. Оправям си камерата в играта. Всеки no. Обаче говори на английски, брат, заради другите смисъл. Така ще си по-ентертейнинг. Спираш? Да. Йо. We need a first day to do an away kit. Watch this too, just walk. Personally, fire the matrix. Hey. Opa, Mr. Pitch. Та камера ми е по-удобна. Добре, оправих си. Добре, сега побеждаме, че та камера. Не, наистина, дистанса на миналото ми беше много неудобен, аз не можех да видя топката къде. Това той има феникс, загубихме. Ама удари ти да тръгви преди да... Ама кухна. Брат, трябва да тръгнеш преди да си е почнал трикчето, брат. Просто тръгваше и още са. Не, го изчакваш да стигне. Добре. Тоте... Клипна. Сега стоя на врат. Отивай, Вена. О, постави. Ах, майко.
имаш? Не, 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 не. Добре, но си фликава, брат, какво говориш? Ти си? Браво. Пак, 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 пак! Ебате, мама, тъпо! Ти сам си. Трябва сам си пак. Как нивото, но... Верно ли всичките? Тръгвай, тръгвай, аз нямам буст. Тръгвай още пред... Добре, браво. Пак. Браво. Са ти отиве на защита, аз искам. Ти си? Спъваш? Бата, как се спъваш, наистина? Ти е толкова хупнен. Тук трябваше ти да удариш за. Бата, тук трябваше ти да удариш. Е тука. Пробвам се в подлите на братата. Оп, фекнал го един, давай, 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 давай. Къде си? Опе, къде си? Снимам. Да, вече не ме вижда, давай. Ох! Тъмън да се върна и пак караха. Стой на врата, бена. Добре, какво ти казах? На врата! Това се бри за врата. Добре, внимателно. Внимателен съм. Ти локин ми 4 на 0 заради тебе. Майка. Да, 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 аз да не съм умлил на умес. Да, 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 удрил. Оф, майка, мила. Е, колко ме не става, че това не бе? Аре, ти тръгвай! Бах ти известния, гледат го 4 човека, а когато изпусна стрим, само един човек е дал. А! Тоат! Дабл флип. Нали, аз много се радвам. Но, по принцип... Но се радваш, ама той трябва стрима. Преди ме гледа... Преди ме гледаха повече, аз и на 4 съм си доволен. Важно, важно е чата. Ако чата, ако много хора пишат, това е важно. Защото аз обичам си говоря с чата. Кажете ми, не е ли супер слаб? Моя приятел. Да. Това е
нещо уникално. Аз не знам вече с кое кола да игра. Аре ще игра с това, защото съм готин. Не, манисията, Такумито. Не играй с Такумито, играй с Октейн. Ми да, честно ти кажа, понякога наистина колата е виновна. Аз ти казах, че с Батмобила не съм добър. Сега камерата ли ти е виновна, пак бе умен. Ей, про, ти не ми говори така. Warzone. Добре, сега след малко. Казах ти, че от колата. Добре, това беше White Open, няма към. Да, сега едно пък ти ще го вкараш. Да? Да. Това беше White Open. Да го преминеш. Бернадо. What? Мина... Моля? Брат, този... Повики, брат. Добре, как е сезон 2 Champion Winner? Този игра е ужасно. Да, тук е стони в кара. Как? Добре, сега трябва да тръгнеш, Венимире. Добре, давай, щом толкова искаш. Аре, майка. Е, киш. Fucking man, I'm a bitch. Трябваше ми буста. Топката е по-важна, брат. Е, ама не можех да взема, ако нямах буста. Не, топката е по-важна. Нямам буст пак. Е, ти верно ли? Тръгвай са. Този ван или там каквото е много яка за... Е! Оф, извиняй. Тези часа дето съм играл Rocket League, само с нея съм играл. Ами тя не е зле. Има просто голям хитбокс и е леко странна, но да, ако свикнеш е доста добра. Ако този ме помпне още един път. Ня, what? Фейт фан емс. Оу. Тази песен. Аз тия може да се гадат. Найшот. Тия може да се гадат. Тук леко ме клипна. Да, той те клипна винаги, брат. Тара, той. Мъкни, бе, тъпак. Съм дербиш.
С VR на върха, моля те, по-спокойно. Тихо е, вик съм ти тръба. Вик съм ти тръба, мистер играч. Виктор ти тръба. Минтажи. Ей, Саше, излезе играта. Само 2 секунди. Ще ми се отваря. Вилър имаш? Колко вилър имаш? Е, сега ще почнем. Двама! Крис? Не, не знам, не мога да видя. Но един е Крис Уайти. Кришчо. Крис. Ей, сега ще почнем. Ти играта купи. Виктор, ти тупо, що не си в играта? В играта съм. Ти тупо, ян, бъжи. А, тупо. Ще направя стори и ще те тагна. Че стримвам. И ще го изтря като ми, и ще го изтря като спре стрима. Кто? Е, за какво? Добре, остави добре, за какво? Окей, окей. Не пъси ге, уе. Е, за какво, брат, да ми стои? Е, давай, брат, само за 24 часа ще си спокоен. Да, съм спокоен. All the time. Като го оставаш... Oh my god, това Мак Тен ли е? Да, а това действи моя зона си. Мак Тен ми е любимо песен, че брат, ти гледаш толкова добро само пиш. И аз го имам с Влад, тъй че съм ли правил на барзо. Какво изкрапва три пъти на веглас? О, изи кил, ман. Йой, а тя не нокт, а трябва лейзер, то вист. I fight that bitch in a layup, yeah. I get that money in a layup, yeah. Oh my god, you got nice skins, dudes. Can I suck your cock? Yeah. Yo, cool skins, guys. Cool skins. Yeah, my beard. Negros, cool skins. What's up? Yo guys, where are you from? We're from Bulgaria. Bulgaria. Yeah. Right. You stream? Nope. Oh shit, I stream. Nope. There you go. How many viewers? At the moment?
No, at the moment I have... Is he investor? I have three, like I'm not a big streamer, I'm... I started streaming... Gotta begin somewhere. Yeah, that's right, yeah. Three is not... to win this game, let's go. Yeah. Hopefully. I clutch that, no worries. Yeah, you do. Oh, you're gonna clutch it? Fuck it up. Yeah, I'm gonna clutch the whole game. Okay. It's a win. Yeah, my friend is with MAC-10. He's gonna be a beast in Warzone. Okay. Do you know the airport? Face airport. Do you know face airport? Really? Face airport. What, no. A face airport? AirPod, like AirPods, Apple AirPods. Oh, AirPods, yeah, for Apple. Yeah, but do you know FaZe AirPods, the streamer? Yeah, I know it. Oh, the streamer? Yeah, there is a streamer. I didn't know that. He says that the new MAC-10 that he got, like with all the attachment, is fucking beast in Warzone. Close range it is, but... Yeah. Bro, I'm rocking with the fuck, how was the name? Abe, kak se kažeš, brate, AOMG to me. Oh, did that there. I hear someone. What, the ammo box? Yeah, where I got him, I got it. Wait, did you kill him? Watch if he's pro music. Oh my god, this guy. Ain't on that yet, man. Wait. Who got loadout? Let's push the house in front of us. Nice. Okay. I'm following you. Guys, I'll buy a UAV, but I'm not gonna pop it now. I'll flash them on the buy, Oh, I can. I want to finish. Where? Two people. Not one. Брат, не мога да отида. Идва, не се продай. Guys, sorry, I had to buy something. No problem. Okay. But I'm here though. I think there is one on roof, on the roof. Hey, I wanna push prison, let's go. I'm coming. Prison, Vena, Idvi. They're down low. I'm coming. There's at least one team down low. Oh, I found it, I saw it. They're here. There's one above us. Do. On the balcony. Knocked him. One guy knocked. Nice. Yeah. Oh, behind me. I'm plate. Oh, yeah. Yeah. I'm plating too, but I have only one plate, so. Coming. Not 10. You can, nice. Can I There's get still here? One down low I somewhere. Need plates. Don't have any. I'm out. Shit. Here, plates. You got it? Guys, we should go. Here. Okay. Many plates. Okay. 8 piece. They're still down low. Yeah. Is any plate or? Backside. Not Racked one.
Oh, they're upstairs. Nice. People here. Okay. On the roof or I hear him. I think they're on the roof though. There's one there. Them. Knocked one. Nice. I knocked the other one. Victor, Victor, Europa. He's coming almost. Coming almost. Coming almost. Nice. Let's go back. Guys. Oh shit. Nastobiteli. There's still one in the back. Stairs, stairs. There, I'm gonna stun. Some wood. Ah, the mini hard beat you, man. Where the fuck is he? I hear him running. Look at the other guy, man. There, there, there. Yeah, they're still down low. Can I get some? Why are you. It's airport. It's airport! Whatever. How many down low? There are any enemies on the start, huh? Keep telling you guys, but. No, I have some hard beat. No, took him a loadout. I'm gonna turn in. Oh shit, drop down, drop down. Where? In the control, but people down low. Oh yes, yeah, they're pushing yeah. up. Yeah, yeah, they're. Oh, I think someone is going up the ladder. Yeah, yeah, up the ladder behind the heli. Zero, bro, doesn't have any. Nice, good, good knock. No shield, he has no shield. Yeah, I think no one is in prison. We're the only one. Oh, he's laying down. One knock, one knock. Okay, okay. Get out of fucking chopper. Yeah. I'll beg you. Oh no. The planet is here. Got him. You're gonna die, bro. Here? Okay. Well, I can't do nothing. I'm stuck in the corner here. Should I drop down or? No, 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 wait, wait, wait. Yeah, he's out there. I'm gonna. He's down here. There's loot on the roof somewhere. Oh, he's looting. No, he's not here. Yeah, he's laying down. Oh, God. Revive. Somebody has plates here? Yeah, yeah. Right here. Oh shit, I dropped you all of my weight. Thanks. Did you drop me off? I'm gonna have one. Oh, here! How can he keep coming up? Here, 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 still. Nice. Oh. He's really low. Somewhere else, but fuck. Land somewhere else, yes. He was really low. There's three teams here also. Yeah, I'm kinda fucked. I didn't know they just got camp. Up there. Yeah, yeah, camp. Brother, do всеки втори има такъв банер на марихуана? Should we go loadout or there is. Yeah, there is. Oh, there actually. No, you can't go on loadout, they don't kill you. They're camping the loadout. Hey, I'm flat the lime shingen. In under my beater. That's a mess, tron scope. Also, one off, you go in, you feel it. Bro, this scope is ass. On ski. The scope is too far, what the fuck? Okay, so we're coming to you, right? No. Yeah, are they camping? Yeah. Of course. Who is he? No good. Oh.
Викам си, избирам оръжие 4 часа. Наркомани. Oh shit. There's one below me. I think they're maybe shooting two. From a roof, I don't know. I can't tell. Oh shit, there's someone in my house! Yeah, I'm just gonna camp. Oh, I saw him. Damn. I one shot, in the house, one shot. Okay. On? Where is he? No! Oh fuck, my auto cook. Oh, my auto run. Bro, I don't have the guns. Fucking hell. Я так не клейки. Брат, аз имах и така. Не знам. Араме, нали уж щяхме да бием, казах, че ще ни изкерят. Брат, ние отдавна не сме били заедно, аре. Аре да бием, искаш ли? Добра идея. Не съм. Той е мерда. Това с тази хора, дай малко да обърна внимание и на стрима, че... Non lo diciamo, lo penso anch'io comunque, non è che sei l'unico che lo pensa. Brato, защо в това? Защо в main менюто ми е с 200 FPS, а в игра съм с 60? В менюто по... По-лесно се върви играта. Make sense. Че, нали теб те тагнах, нали съм тагнал някакъв друг? Нещо не ти го виждам. Е, ти си Въра Йорданов, нали? Да. Тенак съм те тагнал. Е, Рус. Ти си. Мале, обаче не спи... Hey guys, speak English? Yeah, we speak English. Speak English. No, because we don't. Oh, you don't? Okay. Yeah, I do, I'm just joking, sir. Makes sense. Този се смее като Боян. Боян се смее като психопат. Лу, lo usa Aidan, sta a fare singolo contro 4. Oh, where are you from, guys? Where are you from? From Italy. Italy. You? Italy, we're from Bulgaria. From Bulgaria? Cool. Yes. Very well. Welcome. How do you feel? Are you like dominating or just chilling? Chilling, guys. Maybe both? I'm streaming okay, right chilling. Now, yeah, something. Oh, you're streaming? Oh, okay, yes, cool, but super. I don't have a lot of I'm gonna check you out right now. I stream on YouTube, it's Vixen. I think it's like Vixen. My name. No, my name is... Mr. Beast. Oh, well, sorry, Vecher, I cannot see you. Vixen. Day 4 the 16. No, not the... Bro, how can I type? Yeah, okay. It's like that. Mr. Beast is... Did you see? Oh, sorry. I was checking Twitch. No, YouTube. Oh, YouTube. Okay, yeah. Clear. Yeah, I don't know. It doesn't let me link my Twitch for some reason. Yes, and I got an RPG. Let's go. Indeed. There is Mr. Beast, the famous Mr. Beast, and then... It's a lot of Twitch. Yeah, I'm going to prison, I can't deal with those guys. Such famous YouTuber, it's completely shadowed by the name.
Anyway, that's did you kill them? Good job. Keep coming. How's it going? Ehi, ho tutto l'elicottero di merda. Quit streaming. Vabbè, pega. Cioè, questo mi ha preso sotto, porco di mentre atterrato. Mentre fanno un bello. Bellego, andiamo a shit. Ubigo. Fuck. Ubigo. Siamo stedin, da. Bravo, Bevena. Did you just say bravo? Yes, that's on Bulgarian. Like, I mean, Jackie, ne bravo ne elicu? Because we say bravo too. Yeah, I mean, we say it. Well, yeah, indeed. But it's not the same. No, it's exactly the same. Like, it's a word, how can I say, that we Latin. Took. Latin word. Yeah, like we took from you. Something like that. Okay, cool. Yes, we use it a lot. Bravo. Oh, oh shit! Oh, that was him. I thought that was one of you. There is another one. Oh, jeez, die. Damn. Oh shit! I don't have plates. Damn, I was. Шегувам се, бебче, пръскаш ги много любов. Благодаря ти, бебо. Behind me. Bitch. No plates. I have no plates. Ah, fuck! No, I mean, he has no plates. The guys are really low. Thank you. No, they are three. Oh, don't shit! They're four now. They're four, fuck. Yes, I saw only one. Plates, I saw only one. They were all the three. No, stabilis, nimam na view. Oh, nice. Bitches. Bravo, ve. There is probably a sniper on the right side of the Deeper. Roof. Right side, okay. I don't have any. Oh god! Oh Jesus! Come on. And upstairs if someone wants. I don't have any ammo though. Yeah. Oh shit! Yeah, the whole lobby was here. Fuck! Oh, that was fun. Almost the loadouts. GG's. Вена, дай още една-две. Брат, какво става? Що стане ли толкова добри? Още една-две. Еми, ще трябва да тръгвам по някое време. Що? Къде? Е, казаха ми. Пяре, това още две. Но брат, не знам нещо, не мога да спечелим. Може да си стане много слаб. Да, затова имах 7 кила. Ти два. You monkey. Два, защото бях през цялото време с някаква тъпа помпа. Аз винаги съм бил добър. Добре. Hello. Е, фига. Ho fatto una partita con C58 e il Sico in Malloppo 32. Sei pazzo. Нищо, Вена. Сега ще ги направим.
Как се кара с fucking мотор? Ух. И аз смятам. Let's go. Приема ли домашни? Да. Приема ли домашни? Ами... Да, май. В смисъл, само по-немски се научиме думите и... глаголет и друго. Убилога. Не, не руски език мисля, че ще ни изпитва обаче. Да, пич. Няма да ни изпитва. А, по история май щяхме да имаме входно. Утре имаме ли история? Да, имаме. Но то сигурно ще бъде в сряда, брат, няма да се. Спокойно. Е, благодаря. Къде си? Дома. Къде са? Какво беше това оръжие? Гледай го, значи. Намери, Викторе. Фак. Къде да падна? Някъде другаде. Не е там. Са пръсти си да има точно някъде. А, да. Може да има. Не, не си ми имаше човек. Кво викаш? Не, не имаше човек. Другата къща? Там, дето умрях. Да, значи другата къща. Не ходи там просто, брат. Идва някакъв. Има един пича там. Бих го. Не, не, брато, как видя, че съм там, бе? Имах е гати добрите оръжия, значи. Идвам на лоудаут. Да, аз падам на лоудаут, да не ме, бе. Брат, още една е си лягам, след тая още една. Нещо не, не върви тия дни, брат. Ти се шугуваш.
Да, и както винаги някой кемпи. Bro, you fucking dumb, bro. Why you camp? Подоти си свободен. Какво викаш? Убий ги с 100 пистолет, той е добър. Лода и си вземи лодаута. Бързо, бързо. Но бързо ще вътре има хора, брат, бързо си го вземи. За тебе, не. За тебе, за тебе. Как не е умрял? Бате! О, майко! О, хайде тази верна, ако загубим и направо ще си... Не, още една, още една. Лягам. Не, не, не ми се така повече. А! Една последна. Bro, you fucking kidding me. Още една последна. Добре, може. Последна, брат. Те града са. Нещо изобщо не се получава. А, махнах си стока на стонера, by the way. Пик. Сложи ли си новия сток на UMP-то или 95? Не. Последния имаш ли го сток? Чакай. FTF-так. След още, едно леве. Левел. Едно леве. На стонера кой левел си? 73 на MP5. Не бе, на стонера бе, на стонера. 37. Окей, okay, имаш ли последния мазъл? Чакай, сега ще кажа. Не, още. На 46. Окей, okay, слушай, слушай. Трябва да сложиш последния мазъл, последния барел. Оптиката е втората. После на rear grip трябва да сложиш предпоследното и на under barrel трябва да сложиш предпоследното също. Запомни ли ги? Да. Е, това е най-добрия стонер. Окей, работа. Ти този ли използваш? Да, той бас и дуди. Аз вече не използвам стонера, защото не изкусим. Чакай, че имам нещо от Battle Pass. А добре, с тея блюпринтове, какво мога да правя? Имаш ли го? Да, имам. На по-то режим и го слагаш, защото ти дава малко бонус на уепана. Добре, как да го служа? Е, отиваш на оръжието. Чакай, аз откъде знам какво е това. Не знаеш кое оръжие ли е? Да. Картика, брат, картика да вземеш. Добре, чакай, сега ще се опитам. Assault Rifle Alpha ли май беше? Да, знам. Alpha Mayor. Alpha какво казал? Alpha Mayor. Аз откъде я знам на кое е? На кое ниво си? Кой бил принц печели? Вижте, просто то ти дава скин на оръжието, много е добро. Е, да, ама как? Кое е оръжието? Кажи ми кое е оръжието? Battle Pass tier... 20? Да. Yeah. Това ма е 20. Yeah. Не, 21. Ето това е безплатно. Е, да, да. Безплатно. Да. Еми, това е XM4. Да, да бе, верно ли? Аз го имам също, защото е безплатно. Е, добре, как да го сложа сега това?
Отива с Next M4 от loadout. Чакай. И после отясно, отиваш Next M4 от loadout и после отясно ти излиза едно като Gunsmith. Го отваряш. Аха, Gunsmith, да, цъкам го и са. Вече го имаш скина, нали? Нали го виждаш? Не, нямам го. Брат, какво си толкова на умен? Брат! Добре, искаш ли да ти стрим? Нямам го, казвам ти. Добре, ще стрим на ето. Вини. Гледам. Окей, виж, ще дам пример с някакъв логот, който не ми трябва. Окей. Виж, гледаш ли ме? Аха. Ето това е тука. Ето го скина на граут, примерно. Ааа. Та пак си. После го цъкаш и слагаш атачментите, окей? Окей. Аз не знаех, че е така. Сега ли обясних така? Ето. Вече го имаш. А това добър ли е? Това добро XM4 ли е? Ами аз го използвам, не знам. Те блюпринтовите или са и са по вкус и са малко ти дават бонус. Малко ти, малко по-подобрява. Е, аз значи имах едно и на... Чай, на какво имах? На оръжие, което не го използваш, няма смисъл. Вратаре, почни. Не е това. Да си го сложили на FFAR-а, имам един много готин скин. Това е много добър FFAR-а, използвай го. Аз дори отключил ли съм го? Сега ще бе. www.bg. А, what? Аз може да го използвам така, без да съм го отключил. Ако му имам блюпринт, може да го използвам. Знам. Е, това е много лудо. Да, обаче повечето блюпринти имат траш атачменти. Тя, кажи ми и за MP5-тичката пак атачментите. Чао ли? Не и този проплеер. Мъзъл, да. Monolithic Suppressor. Чакай, така, барел. Under barrel е... А, барел не го слагаш, лейзер не слагаш. Окей, не, ти имаш ли стока последния? Не, не, нямам го. Лейзер втория. Да. Оптик не, сток... предпоследния май ми каза. Не, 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 не. Без сток, ако си сложил лейзер, не. Окей, unbarrel. Perk, sleight of hand. Unbarrel какъв? Perk, sleight of hand. Добре. Under barrel mark for mark of torque. Да. И 45 round mark. Готова. Пускай, моля. Е, аз ще цъкам с пинаса. Окей, цъкай го. Какви атачменти имаш на това? Фак, човек, чакай сега се върна. Какво става фастър, чу? Атачменти имаш. What? Не би давай да си отворя атачментите. Защото аз като цяло не съм го отключил. Ама ти можеш да видиш то блюпринт какви атачменти дава. А, да. Кой е блюпринта от всички? Ама и то от Battle Pass-а. Един златен, един златен. Аз ще го намеря. О, използвай го, значи. Такефи. Защо е готи. Хайде. Сигурен ли си, че е на FFAR-а? Да бе. Той е много красив, what? О, има много добри атачменти. Play Plunder, а чакай бе, аз... Не бе, не бе, тапак е кус. Аз сега не мога да се махна. Чакай, е така ще направя просто и... Leave with party. Окей, Вики, той има добри атачменти, той е FFAR, който да имаш. Okay. На най-добре FFR-ите най-добре се използват с снайпер.
Ти имаш ли снайпер? Ами... Имам някой. Кар 98 имаш ли го? То всъщност е марксмен, райфл, ама е снайпер. И са ли имам петко? Ами не, нямам го. Окей, а, имам го? Нямам го. Да, бе, но жиш тогава ще използваш стонера с него. Жиш лефей. Братовски нефера е много готин да убиваш. Мале. Използвай го, това е много добър. Използвай. Окей, ще го използвам. Еми аз нямам друг избор, само с стонера да го използвам. Момчета, сега ще видите секси оръжие. Сега ще видите какво означава секси оръжие. Само гледайте. Ох, само като видях, че е легендари... А! Къде е легендари? Няма значение. Не, не, има значение, чакай малко. Не, няма. Чакай те, мич. Има значение. Не, няма значение. Има значение. Брат, слушай, не, няма значение. Там ти са потерпели. Уф! Оу! Оу-я, оу-я. Оу-я. Добре, какви са те с хеликоптерите, където само те преследват? Hello, my bro! Добре. Hello, what's good? How are you? Very good, you? Ah, yeah, very good. Oh, nice, that's... Where you come from? Bulgaria. What? Bulgaria. Yeah. Чух, Йони. Добре, чух, да, чух. It's in Europe? Yes. Yes, it's in Europe. Ungay. Mang mang. Ah, okay, I know. Oh, no, you're we come from France. Nice. Bravo. Baguette. Bravo. Pizza. Si, si. Какво почнах да говоря и френски? Let's go! Малко е вена. Вънашки! Зад нас, зад нас! Вънашки! Ако умрем всички. Еми добре, това беше доста бърза игра. Това беше... Направо ги прибихме по игра. Аз от чува фарза може да се направиш left handers. Да бе. Да, много е неудобно, защото е left handers. Ако искаш ли да си го направиш това? Що не, аз така понякога цъкам в CS. Не, не е много неудобно, не направи си го. Да, слагам си балсам за усни. Да. И? Може ли малко? И? Thanks. Лека, Крис. Утре ще стримвам и ще си добре дошъл. Лека, приятни сънища. Kiss the bros. Добре дошъл, който си тръгва, брат. Казах, че утре е добре дошъл, юпинес. А, окей, не бе. Идиот. Да, е много пъзаро имаш от Венемир и каза, че ще стрима. Айде, лека, Крис. Брат. Не, няма мога да си видя FFA. Аз съм убих. Аз съм убих. Ох, мале, виж колко е секси.
Какво е готино да се праскаш земята? Аз ще прасна и. Това е последното, брат. Окей, окей. Вена, вена, утре сме. Куче, влаче, рейс. Утре е почивен ден, нали знаеш? За какво? Утре е почивен ден. Защо? Защото е 5 октомври, ако не знаеш, ще имаме празник и мънки. Верно ли? Какъв празник е на 5 октомври, ако може ми кажеш? Ден на колежките. О, на колежките. Значи да не ходим. Няма да ходим. Тук няма да ходим, ако ти имам да ни мънки. О, Swisscat 301, let's go! Буквално имам само снайпери, това е доста... Я си имам само снайпер. Ай, ще взема това. Не, Вики... Какво? Вземи единственото оръжие, което не е снайпер. Брат, аз ги пушвам с два снайпера. Добре, давай, аз съм с теб. Не точно с теб, чакай, че тук е паркур уменят. Майко ми. Какво съм умрях? А, аз съм с Riot Shield. Направо се отказа, като ме видя с Riot Shield-а. Къде е? Ай, брат, трябва да се плейтна, трябва да се плейтна. Е, Вики, това не е бомба! Къде е? Е, е верно ли ми свършиха патроните точно преди да го убия? Майко мила! Е, ще цуна да взема. Се поне до лоудаута да оживеем, моля те. Кога ги пушва с Tech 9? Къде? Сейчас я вас убью. Айде. Ты когда себя мой муляк? Ну, ами умирам. Аз чекам за лоудаута да дропнат. За логалта на инбок. Тихо. Покни бе. Победи тук. Тихо, че кемпя. Правя това, в което съм най-добър. It is being bisexual. Геша, Геша, какъв ми е плана? Убиха ме. И след това ще отида за логалта. Кой ти кажа, аз съм фон 4К-та.
Ale как ты убих? Ай, бог ты. Мало как си зле. Так сам тубата, тупа права. Nigga, what is you saying, bro? Майко, ми лако падна, майко. Боже, боже, боже. Да, what? Не бе, брат, не това оръжие. Поможето. Лемал, десетка. Брат. Как го взех? Мали какво изкракнах. Бос, бос. Си бот на Warzone, както винаги. Като лудо, да ти изпратва, брат. Виждал ли си кавява метка албинос, съсипана от глад, хрупаща тухли? Моля! Вена, ти виждал ли си такова нещо? Беше пред мене вчера, не се възикам. Не си бил напушен. Нека сега да тествам истинските сили на FFA Яла. Стига се да вчи от тая капачка. Просто обичам. Обичам да дъвча пластмаса. Да, и аз много. Не, без го всеки аз ти е ям химикал, химикалката. Но... Много е секс. Брат, нямам патрони, може ли патрони за AR? Нямам патрони. За тебе специално нямам. А, за мене нямаш, ама за други имаш. Значи, чакай, виждал ли си кафява мечка обиноса, сипана от глад, хрупаща тухли? Как ще ти, не ли? What? Не си ли виждал, брат? Не, откъде мога да видя? Напиши в YouTube. Пиши една... При мен има хора. Аз съм пред... Това съм аз, бе. Това съм аз! Няма си чувал хора. Как я активирах мината? Без дори да минавам през нея. Аре да мреш, дебел. Морте, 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 морте. Не, вземи плейтовете! Идиот! Мисля вас слабост. Кво ще кажеш, а? Това е най-якият блюпринт за FFAR в момента, не се възикам. Защото е overpowered. Ти си траш. Не, да бъде, готов си. Готов си. Брат, то ми взе патроните като пълен циганин. Има хора на теб, нали знаеш? Да, знам. Аз нарочно за това изчаках малко време. Не знах. Тенен, тенен. Уби го! Фак. Браво, Бена. Убивай го, нямам патрони за нищо. Е, маначи! О, брат, аз си ядам, брат.
Fati tapaka. Fuck. Are vena. Leka nošt. Da, jedan skat, volno volno. Čave, ove, sakije blueprintove da imam. I to blueprint iskam gubim. Ovo, zašto sam voice crack vam nači? Da! Da? Ok. Si speram. Ah! Kako se prehapa? Quit to desktop. Oh. Ultra pak. Mali, koliko vremena već snimam? Damn, pošti 2 časa. Странно. Айде. Утре пак ще снимам по това време горе-долу, ако нямам тренировки, но да, вижте, до сега ще съм се прибрал.